Здравейте, името ми е Масаки Йошида и съм продавач-консултант в Балкан Стар Ритейл София, оторизиран дилър на марката Mitsubishi. Днес ще ви запозная с най-новия модел на японския бранд, а именно модел Outlander. Третата генерация на Outlander запазва почти същите габарити, както и предходния модел, като следвайки новия дизайнерски подход, автомобилът изглежда по-солиден. Агресивната предна част, позната от предходния модел, сега е заменена с финна хромирана решетка, переливаща в предните светлини, които са изтеглени към калниците. Високи прозорци, високо вдигнати светлини и декоративни елементи в задната част на купето. Всичко това създава впечатление за една стабилна позиция на пътя. Многобройни функционални подобрения са направени и по отношение на интериорното пространство. Още влизайки в купето, ще видим изцяло промененото арматурно табло. И тук дизайнерите отново са водени изцяло от стремежа си към стилен дизайн без излишни елементи. Използвани са материали от високо качество, меки повърхности, пианолак акценти на централния панел, 3D апликации в страничните врати. Всичко това създава едно впечатление за автомобил от премиум сегмента. Двузоновият климатроник дава възможност за индивидуална настройка на температурата за зоната на водача и пътника до него. Премиум аудиосистемата Rockford Fosgate е оборудвана със собствен високоговорителя и един субвуфер с обща мощност 710 W. Навигационната система също е изцяло променена. Тя е лесна за разбиране и чрез сензорния панел водачът има достъп до различните менюта, даващи разнообразна информация. На монитора се показват изображението от камерата за обратно виждане, дава информация за разхода на гориво, за външната среда, информация от Bluetooth, мобилната връзка с телефона и още много други функции. Новия Outlander е оборудван с електрическа задна врата. Може да отваряте и затваряте задната врата от купето с помощта на бутон, без да се налага да излизате. Втория ред седалки се регулират в дължина, а същевременно могат и напълно да се сгънат за образуване на равен под. Това става почти без никакво усилие. Тъй като автомобилът е 6+1 места, той разполага с трети ред седалки, които също се сгъват в пода. Заповядайте сега да направим пътен тест и да видим как автомобилът се представя в движение. Новият Outlander стартира с два агрегата, нов 2-литров бензинов двигател с 150 конски сили мощност и нов 2.2 дизел двигател, пак с 150 конски сили мощност. До година се очаква и пускането на хибридна версия, като интересното при нея е, че плагин хибрида ще има автономен пробег изцяло на ток до 60 км. Бензиновият двигател използва един разпределителен вал, олекотене и с оптимизирана система за регулиране фазите на газоразпределение. Дизелият двигател от своя страна е с ниска степен на сгъстяване, което освен нисък разход на гориво и ниски емисии на въглероден двуокис, се отличава и с ниски нива на шум, вибрации и нискочастотни вълнения. В допълнение към високоефективните двигатели разполагат и система Eco Mode Control. Чрез натискане на бутона за Eco режим вие включвате системата за икономия на енергия. Чрез ефективно управление на климатичната инсталация, 4x4 системата и работата на двигателя. Новия Outlander е с олекотена конструкция, използвани са многобройни елементи от високо яка стомана, като по този начин значително е намалено теглото, като по никакъв начин не е нарушено високото ниво на безопасност. Теглото на автомобила е намалено между 150 и 170 кг. 4x4 системата при новия Outlander е с ефективно сцепление и стабилност при всякакви пътни условия. С помощта на бутон водача може да избира между 3 режима. Автомобилът е оборудван и с многобройни системи и функции за безопасността на пътниците. Това са 7 въздушни възглавници, подсилена райс конструкция, адаптивен круз контрол, който не само поддържа зададената скорост, която е фиксирана от водача, но и спазва дистанцията между автомобилите. Заповядайте в нашите изложбени салони, за да направите пътен тест
и да изберете най-подходящата версия за вас на новия Outlander. Стартовата цена от 39 990 лева, а може да ни посетите и на нашия сайт mitsubishi-motors.bg.